продавача. Can we Управителя на магазина. can we swap these guitars? Можем ли да разменим китарите? No problem. Няма проблем. He took my guitar Той взе and моята I got the guitar I И аз wanted. взех точно китарата, която пожелах. Exactly. No money in between. Без да се налага да му доплащам. Hallelujah! Amen. That's how I got my guitar. Това е един от начините, по който аз си получих китара. And I will tell you. И ще ви кажа. I told this story, I almost forgot it, but I told this story just few months ago in our youth service. Аз разказах тази история на една от нашите младежки служби преди няколко And we have a youngster there, he plays electric guitar. И там ние имаме един младеж, който е в младежкото хваление на нашата църква. And I told this story about И аз разказах на младежите тази история за тая китара, която аз придобих. You know what he did? Знаете ли той какво направи? He gave away his guitar. Направи същото. Даде своята китара. And the day after he received a better one. Ден след това той получи много 10 пъти по-добре. He believed the word. Той повярва това. And he acted on it. И действаше по въпроса. What? Amen. What? Can I just share about my car shortly? No, I'll take just one story more. Okay. Yeah, because that's also about the car. Okay. But you will also, You see? I'm triggering you. Питам го, аз мога ли да кажа? We trick each other. You know? Чакай да кажа още едно и ти ще кажеш твоето. And then, you know, when we were in Sweden on this Bible school, we had a car. And school, you better name it. Yeah, it's the word of life. Аз бях тогава бях в Упсала, в училище на Улф Екман, за което сте чували, Слово на живот в Швеция. Was in the Швеция. 90s. Това беше през 90-те. And we were driving a car there and we had the Swedish plates on it, but you can't bring a Swedish car into Norway. И тогава аз като студент имах кола, която ползвах в Швеция и исках да си я занеса в Норвегия, защото в Норвегия колите са много по-скъпи. Обаче в Норвегия не можеш да караш кола с шведски номера. So I was ready. God, who's going to have this car? И на мен беше ясно, че Who am I going to give this car? Because I came in advance for God. I knew that He would say to me that I'm going to give this car away. Because you couldn't bring it in Norway. Yes. Okay. Да, всъщност аз разбирах, че тая кола, която ползвах в Швеция, не мога да си я взема в Норвегия и трябва да я дам на някой. И аз вече знаех, почнах да мисля, Господи, на кой искаш да дам тая кола? So, God, He showed me. Бог ми показа конкретно. You're going to give it to this family. Ти трябва да дадеш колата на това семейство. Те нямат кола. They have 3 kids. Имат 3 деца. And they need to have a car. И трябва да имат кола. Okay. Добре. Чукам на вратата. Excuse me. Извинете. God has told me to give you a car key, and this is the car. Бог ми каза да ви донеса една кола. Ето ги ключовете, колата е паркирана. We prayed for a car for a year. Ние вече една година се молим за кола, ми каза жена. Well, this is your day. Here it is. Това е колата ви. And we went to Norway. Ние се прибрахме в Норвегия, аз и жена ми. We had nothing. Нямахме нищо. Absolutely nothing. Абсолютно нищо. So I needed a car. Аз имах кола в Норвегия. Имах нужда от кола в Норвегия. What did I do? И какво направих? I prayed to God. Помолих се на Бог. God, I thank you that I'm going to reap a car. Аз му казах, Господи, аз ти благодаря, че сега вече е време да пожена кола. Because I saw the car. Защото я бях посял вече. So I'm going to reap one. Така че искам да си пожена кола. And we were thanking God and praising Him. Ние благодарихме на Бога и го хвалихме. And then suddenly some words came out of my mouth that I did not understand. I did not understand why I said it. Дойдоха в устата ми, които аз не бях планирал да кажа. And I don't care if the car is green. И аз казах, както се молех, чух да казвам, и няма значение, че колата е зелена. Докато се е молял. The doorbell rang. Just when I said that. In the second I have said В it. същия момент, в който аз се моля, изричам. You don't believe it. It's true. Няма значение, че колата е зелена. In the second I just prayed, the doorbell rang. Го казах, звънеца звъни. And I opened the door. И аз отварям вратата. There was an old friend of mine. Там виждам на вратата стои един много стар мой The приятел. brother of Roar Oilman. Брата на един човек, за който аз знам.
John, И той ми казва: Джон, God has told me to buy you a car. Бог ми каза да ти купя кола. Yeah, here's the keys. Да, There's the car. ето ги ключовете, ето ти е кола. И аз излизам от къщата. A green BMW. Зелено BMW. Crazy. Луда работа. What did I tell you? You have to start the day. Good morning, Holy Spirit. Какво ви казах? Как да почвате? Добро утро, святи души. What is going to happen today? Какво ще ми се случи днес? Hallelujah! It's so exciting. Аз съм толкова развълнуван. To live with God, you never know what's going to happen. And you would never believe what has happened when we were here. И нещата, които ни се случваха тук, бяха толкова невероятни. Ние сме идвали много пъти. Both Jimmy and I were looking at you. What? Is that right? През тази седмица, в която аз съм тук, ни се случиха много неща и Джими и аз често се споглеждам и викаме: това истина ли е? And you know, talk about pre-made deeds. Пак запомнете, Бог ни е направил за неща, които Той отдавна е планирал за нас. Амин. God wants you to have everything that He wants you to have. Бог иска да не пропуснеш нищо от това, което е планирал да имаш. He cares for you. Той се грижи за теб. He cares for you. На него му пука. I was in Kirov in Russia for many years Преди ago, много години аз бях в Киров, Раша. preaching the gospel. Там проповядвах Евангелието. I mean, the KGB were in the meeting. Интересно е, че това беше в началото на 90-те и КГБ все още ни следяха. Те бяха... People got saved. Имаше People КГБ got хора healed, на събрание. baptized in the Хора Holy се Spirit. кръщаваха, хора се изпълнаха с Духа And it was Божий. great. На езици беше невероятно събрание. But I was freezing on my feet. Но да ви кажа, на мене краката ми бяха изтинали, бяха вкученени от студ. I hate to freeze on my feet. И аз това чувство на замръзнали крака много го мразя. And I forgot to bring my knitted socks. И аз забравих да си взема моите домашни чорапи от Норвегия, защото там си плетеме чорапите от вълна. I was trying to find some thick socks in Russian И Kirov. аз се опитвах да намеря в магазините някакви чорапи, обаче това бяха бедните години, нямаше нищо в магазини. It was in the middle of winter in January in По Sibir. средата януари някъде далечния Сибир. Cold. Студ. 10 pair of socks I used in a shoe, small, tiny summer shoes with a newspaper inside. Аз направо замръзвах и върху чорапите си бях си завил вестници. Still freezing. Умирах от студ. And we had a great meeting. И въпреки това обаче And everything was great. невероятно. Всичко беше невероятно. Wow. Невероятно. But I was freezing. Обаче ужасно студени крака. Умирах от студ. And we were supposed to go out И ние трябваше да излезем навън. and eat. И After the meeting, след богослужението трябваше да отидем навън, за да вечеряме някъде. I walk like this И аз because it ходих was така, cold. защото краката ми бяха направо вкученени. And then suddenly, Изведнъж a babushka came. идва една бабушка. And she was doing like this. И тя такова движение правеше с ръката отзад. She said something in Russian. Каза нещо на руски, което аз въобще не разбрах. And she wanted to give me a gift. И тя ми подаваше нещо в ръката си и искаше да ми подари нещо, да ме благослови. And as you can see, red is my favorite color. И както виждате, червеното е любимия ми цвят. This gift was a soft package. Този подарък ми беше подаден в една налобова турбичка, нещо меко. Wrapped in a very nice paper. Чорапи. Увито в много красива хартия. What do you think was there? Какво мислите, че имаше в турбичката? Knitted socks Изплетени, ръчно изплетени чорапи. in the color red. Червени на цвят. Амин. I didn't
even pray about it.